Разговарям с Деси Николова. Честита победа, честита класиране за групите на Шампионската лига. Кажи как се чувстваш в момента? Чувствам се невероятно. Не мога да повярваме още, че въобще и бихме и направихме този обрат 2 на 0. Да спечелим петия гейм и да спечелим по такъв начин златния, направо е невероятно. Какво ви даде сили да след 2 на 0 за противника? Какво ви даде сили да 4 поредни гейма да победите този силен съперник? Сили винаги сме имали, може би вярата дойде, че можем да го направим, и се събрахме и успяхме да победим заедно целия отбор. Добре, нещо друго искаш да кажеш на феновете, на публиката в България? Очакваме ви да дойдете да ни гледате в Шампионската лига, ще се постараем за вас. Добре, благодаря ти, успех! Мерси!